Харисън Форд твърди, че е фантастично възрастен човек като него да се снима в екшен филм. 80-годишният актьор слага прочутата си кафява Федора за пети път в Индиана Джонс и Реликвата на съдбата. За него е било важно да изиграе един от любимите си персонажи на този етап от живота си. Да, бях амбициран да включа тази част от живота му, както и по-ранните филми, които направихме и които се фокусират върху неговата младост, жизненост, енергичност. А сега той е по-стар и това му личи. Смятам, че е фантастично да имаш по-възрастен човек в екшен филм, за да го видиш как се опитва да бъде същият, какъвто е бил преди. Но това е невъзможно. Той е физически персонаж. Когато не може да прави това, което е правил преди, той трябва да се обърне към други ресурси, с които разполага. Интересно е да се види развитието на този герой. Индиана Джонс и Реликвата на съдбата проследява приключенията на известният археолог в сблъсъка му с бивш нацист, станал инженер в НАСА. Залогът е мисия до Луната. Инди трябва да открие часовник, който променя времето и това може да пренапише историята. На героя помагат неговата кръщелница Хелена в ролята Фиби Уолър-Бридж и приятелят и Теди Итан Айзидор. Злодеят се играе от датският актьор Мац Микелсен. Премиерата на филма в Съединените щати и България е на 30 юни.